Здравейте, уважаеми зрители, поздрави от Дубай. В момента отиваме към езерото на любовта. И трябва да завием наляво. Отново навлизаме в пустинята. Обаче, тук не мога да се кара. Тук наистина не мога да се кара с велосипеда. За малко щях да катастрофирам. Не става. Здравейте, уважаеми зрители! Време е за велопреход в пустинята Алкодра. Алкодра е пустиня, която се намира в непосредствена близост до Дубай. Само на около 50-60 км от Дубай и на около 120-130 км от Абу Даби. Така че ако сте решили да отскочите до Обединените арабски емирства на почивка, препоръчвам ви да си вземете един велосипед, както направил аз, и да се отправите към пустинята Алкодра. Ако нямате велосипед с вас, не е необходимо да си носите чак от България, за да не ви го счупят, както на мен ми се случи в една самолетна компания. Най-добре си наемете велосипед от Bike Center, който има няколко байк центъра в пустинята Алкодра, където дават велосипеди под наем на абсолютно разумни цени и със сигурност това е едно удоволствие, което ще запомните и ще можете да се разхождате сами или с още някой в Алкодра. Само внимавайте да не се загубите, разбира се. А за целта аз ползвам приложение Комод, специално за велосипедисти, така че маркирайте точката, която тръгвате, за да не се загубите, вземете си интернет и се разходете из Алкодра. Тук в пустинята, както виждате, не може да се кара велосипед, защото се тъва. Ето виждате, няма как да се кара, освен ако не сте с високо проходим джип. Иначе няма как с велосипед. Просто трябва да го бутате. И сега искаме се да се отправя ето на там, към онези дюни до върха или на онези да отскоча, кои да отскоча, всички са готини, но тези изглеждат близо, ама не са много близо. Я да видим къде ще отскочим, да поседнем за малко, да си поговорим, да си подърдорим за нещата от живота. Та наистина това пътешествие с велосипед е много готино, много разпускащо, много зареждащо. Тишина, спокойствие тук в пустинята Алкодра. Така, я все пак да се качим там отгоре, видим. Тук ще го паркираме някъде велосипеда. Ето така. Ето тук ще го паркирам. Тук ще му сложа степенката, видим, ще се стопорили. Видимо не, но ще му сложа бутилката с вода, за да може да се застопори, понеже иначе потъва. Я видим така дали ще стане. А, така вече става. Добре. Да, това е моят велосипед, който си взех под наем само за 60 лева. Е, разбира се, има и доставка. Ние взехме два велосипеда. Но другият пътешественик реши да отскоча до едни езерца. Сега се изкачвам тук нагоре. Искам да видя какво има зад тези дюни.
зад тези дюни. Вижте само каква невероятна красота. Погледайте. Тук има оазис. Тук е колелото. Я да видим тук. Уау! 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 Ух! Забележете. Уау! Красота! Наистина красота! И какво да направя тук, освен да седна да си направя едно протеинче, едно шекче, но малко така се разходя по билото на една от дюните на Алкодра. Тук е идеално, между другото, за парзаляне с той се казва сноуборд, ами какъв пясъчен борд. Вижте каква красота. Сам в пустилята, велосипедът. Наистина, ако се нуждаете от нещо различно, пак казвам, вземете си един велосипед под найем, завървете големия град Дубай и елате тук сред природата. Но винаги сред природата е много по-яко, отколкото в големия град. Тук ще се срещнете с други спортуващи, които не са много, а наистина малко са, които спортуват. Но това също е хубаво, защото представете си, ако беше пренаселено, но повечето хора не спортуват, което е голяма грешка. Продължаваме към езерата на любовта. Близо до Дубай, пустинята Алкодра. Вижте какви готини пешеходни алеи са направили хората тук, където има такива невероятни забележителности. Ами като цено тия електронните игри едно време, ето ги имаше, тук караше ни колички по и такива готини пътчета през пустинята. Ето ги на реалност. Реалност. Пустинята, гледки, красота. Е, добре ли, ама от другата страна виждаш ли да има път? А? Защото това езеро го дава от другата страна. Не, от там, от другата страна виждаш ли път? За... Не. Няма ли? Чакай да видим. А, виждаш ли да има път за уездачи? Да, уважаеми зрители, ако искате да обикаляте из пустинята, си вземете под найем планински байк, такъв, какъвто съм си взел аз. Защото ако си вземете шосеен, те са наистина по-такива модерни. Мисля, че може да си карате само по шосето и няма може да се насладите на всички тия гледки. Затова вземете си планински байк. Мой съвет, си обикаляте навсякъде, където ви е кеф, а не само по шосето. Ето още едно интересно езеро, което най-вероятно е създадено изкуствено в пустинята. Тук тя се кълът тъпкан, може да си караш велосипед.
е другото по-яко. Това маслини ли са? Какво са? Не са маслини. А това какви са тези плодове? Я да видим какви са тези плодове. Ако са... Опа! Не са ли плодове? Кво са? Не. Я да видим какво е. Чакай да видя какво е това. Да видя какви са тези цвечета. Имат някакъв сироп вътре. Давай направо! Картата е направо! Ами не натам, давай го направо, направо, натам. Ами по-скоро натам. На къде? Надясно. Надясно. Я видим само на табела там, кой има. Се води това. Пустиня. Айде да ризаеш. Лади. Пустиня, лади. Какво е това? Тулейк. А другото, какво е това? Превеждай. Бирт. Дай да видим да ги видим тези езера и после надолу. Ето тя е тук, ето по пътя. Дай да видим какво представляват тези езера. В момента преминаваме през един мега як оазис в пустинята Ал-Кудра. Ето как изглежда, я да го видим само отблизо. Това е готово местенце. Да го видим как изглежда отблизо. Значи тук, наистина тази пустиня е много яко направена. Пак ви казвам, вземете си един велосипед. И гледайте, каква кръста става въпрос. Гледайте. Кръста. Продължаваме нататък. Между другото, става я да видим. Имам някакви птици. Да видим какви птици има. Има и шуят, както виждам. Да. Има ли шуят? Я видим какъв този шуят. Ли шуят? Лапет, фейс, вълша. Разен хлоп. Шлек. Много яко местенце. Добавяме малко водичка, която не е между другото много гореща, даже никак. Очудващо, не е толкова горещо в пустинята, както казват. Е, може би, понеже сега
все още не е дошло паш голямото лято. Още сме март месец. И слагаме една голяма лъжица шоколадов протеин. Другото с ягода ми е още по-любим, но се изчерпа. Така че сега ще се пинем тук в пустинята шоколадов протеин. Ето този на ACN, на немска фирма, която наистина впечатли с своята откритост, невероятен вкус, лесна разтворимост, много лесна даже разтворимост и абсолютно никакви газови подувания на корема. Така че ако се чуете какво стигна си вземете, то този е уникален. Няма да сбъркате. И сега се разбиваме протеинът.